Добро утро! След типично лятното време вчера, днес се очакват почти повсеместни валежи и захлаждане. Предупреждение за интензивни валежи и грамотевични бури е в сила в Западна и Централна България. В областите с код жълто за количества до около 65 литра на квадратен метър. В северозападните райони, където вятърът ще се ориентира от запад-северозапад, максималните температури днес ще са около 19-20 градуса, а в останалата част от страната, където вятърът ще остане от юг-югозапад, умерен, временно и силен, температурите ще са от 25 до 30 градуса. Във вечерните часове и през нощта ще завали и в източните райони, включително и по Черноморието, където също се очакват значителни количества и грамотевична дейност. И в планините на много места днес ще има валежи, значителни следобед в Западна и Централна България, а към вечерта и през нощта и в Източна. Ще има и грамотевици, ще остане и много ветровито, с силен и бурен вятър, а температурите и там ще се понижават. И в неделя ще остане ветровито с валежи, по-интензивни и с грамотевични бури в Източна и Южна България, а температурите вече в цялата страна ще се понижат. В понеделник вятърът постепенно ще отслабва, а вероятността за валежи е малка. Това е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва.